Добре дошли, хора, приятели. Това е първият епизод на Minecraft Pocket Edition. Така. Да. Значи, покъпих ето това нещо. Този епизод, след като го снимам и ще му сложа името, вие ще разберете за какво точно става въпрос. Добре, и така да започваме. Сега, как да си направим отварка? Никой не знае за какво е, но ще бъде готино. Добре. Първо, не знам кое е яйце на крипър. Значи, трябва ви яйце на крипър. Това какво е? Крепер. Добре. Трябва ви яйце на зомби. Трябва ви малко... Не, яйцето на зомби също не трябва. Така. Ето как се прави отвара. Така, да започваме. Да, се на това не умира, тъйче. После добавя на това. И всякъде. После добавя на малко лак. Не очаквах този ефект. Ай, грамети! Ако... What the hell is that? И така. После ще заставим да филтрирането, за да може много да сме се и така. Ето така. Така. Добре. Сега финалният гост. Съвечето. Риба! Риба! Мисля, че оно и тръглаво нещо. Къде е оно и тръглаво нещо? Това какво? Какво е това? Там... Ендерман, да, Ендерман. Oh my god. Oh my god. Добре, седно. Така, да служим на вторая. Послагам.
А ты убия, заша. А така, браво, котко, с моята котка, обичам та котка, много те обичам. Да, вътре звуците на природата направо. Ето и кой. Вижте се! Мале, това ми трябва. Маса, бе! Кога жапаш? Масата! А те, падай долу. Маса, бе! Маса! А те, бега надалеч. Вода. Да вълдавя всички. Ох, чикай. Скажи, гама? Няма проблем. Това се потъпя във водата. Ненормални. Умря ли, бе? Едното е умряло. Нещо малко бъгва играта. Аз все едно. Това не беше точното място, където исках да сходя тук, но все едно. Не. Добре ли сте там вътре? Нови камък да закачите. Не, не мога да... Добре, да сложим още нещо. Хайде! Бък! Бък! Добре. Перфектното! Умаляхте ли? Добре, хора. Остават почти до 10 минути, още много малко, тъй че започваме грандиозния финал! Грандиозен финал, да! Грандиозен финал! Грандиозния финал! Грандиозния финал бе това. И така, това ще бъде всичко от мен. Нямам се видеото да ви е харесало. Не знам, ще се видим в следващия клип. Чао!